Така изглежда основа за кружки с код SKU 15349 на марката Витак. Конкретният цвят е цвят розова мед. Това всъщност е закрепващата част, която първо се закрепва към тавана и после се захваща, и това е включено в комплекта на основата. Основата не включва кабели и кружки в комплекта. Основата се предлага и в бял цвят. Конкретният модел е с 3 отвора за кабели.